вашата Фикрет нищо не работи. Цъденко манекенка се шета. От куйча в куйча. Маре, ми ти нещо да фаташ дртале. Дедаше ми рече, да е Денис тука мирна е, да не жива и здрава. Така е, Денис? Да, бабо. Само та работи. Но гопна това вашава. Гледа, срамота. Кай е нужнико? Седи. Фикретът са байле не купи книга. Сега може да се мене много да ти кажа. Сега ти ги пратам с децата. Деца! Ела се вама. Айде вие, мали, айде станувайте. Да ви купите на тетката перфексона шо е за газобришение и со на гуски. И да вам. Леле. Пиям, кедункувам, кефовичетером свой, доноси се сайкан, спосудакал свой. Кафана е моя судбина, она мене се не узела. Кафана е моя истина, жено едина. Леле. Сега че покажам ясен език. Ела вамо. Ела кучка и на кай бегаш. Сега че ти кажам те любов. Але няма се стъпа! Спой! Жена! Ей! Кой ще вече, мали? О, ми се сери! Ова се потроши, 2 книги потроши, море, леле. О, Кай си децата? Сега че дойдат, похарте ги. Добро. ох, мори се, како не ти ста са двете, мори. Проста е, качавам се. Мамо, Леле, ох, там кьо ме фатиш, да прем господио? Ти видиш, ти хочете фатите бе такво нещо? ага, смей се. Не му кажете така беше. И кое фати, хайде, она чапка на кой влезе со костите, пум, косата, пум, кой става ли вида.